страшна далавера уредих, сега от тук ще пуснат интернет. То се срива, батко, чука ти една сметка, дето после идва он едето е сослик на радиото и да. Ще ви скола всичките. А пък, ей, там е Робин Кафалиев. Да, бе, да. Там пуши. Ай, всичките лапите. Сега ти, ако отидеш на бензиностанцията и тръгне ти сипва някой една чисто гола, в ложките си извади това за ти сипваш, общо взето ще се ще шардисаш. Къде дойде идеята за най-смешните животни на планетата? Е, как? Това си ми беше да съм си го мечтал цял живот, бе. Човек си има мечти, трябва да си ги гони. Разкажи ми, как си мечтал за такова? Имаше едно нещо с Боб Сегет, още... Да, знам, в Америка, да. Това искам да правя. Ма как си го гледал? Къде си го намерил да го гледаш? Кое? То се излъчваше. Къде се излъчвало? По БНТ. А, не знаеш, се излъчва по БНТ. Излъчваше се 80-те години, се излъчваше по БНТ. Е, то откъде разнава се. Да. Значи в крайна сметка си мера голямка. Да. И какво, и казваше такова предаване? Да, така и говорих с тогавашната шефка на BTV. Тя говори с Биг Боса, с Албърт Парсънс. Да. Който към чека, няма ли такова нещо? Той му дошло, дюшиш. Как бе, това трябва да се направи. Так и го направи. А концепция държех ли да е по-различна от тази, която е американската, или пак е окей да е нещо подобно? Защото то е нещо подобно, не е същото. Да, подобно. Да. Ето винаги принципа на този тип предаване е един и същи. Отиват, купуват формата и го правят тук. Затова те питам за тогава, защото очевидно ти си го разписвал това нещо. Не, разписваш го на български, защото на практика целият номер на смешните животни беше в връзките и в анонсите и в коментарите отгоре, а не толкова в кадрите. Кадрите не са чак толкова уникални. Винаги има, има смешни неща, ама то... То номер е какво, как ще го изтълкуваш това смешното, а не... Точно така, съгласен съм. Иначе, като ти го пуснат като гол кадър, я мине, я не мине. Е, някакво куче там пада водата. Да. Друго е като му направиш коментар. Да, му направиш коментар в някаква посока. И това е един от начините. Не, че сега съм го открил, това е един от начините. Това съм избрал. Имах си... Бързо се сдушихме с сценариста, с който и до ден днешен работим някакви неща. И така, ръководството тогавашното, изпълнителни, генерални и така нататък го одобриха, рейтинга му тръгна много добре. И то, кажи ми за идеята, първо, който ти направи декора, как, вие ли си го направихте? А, ние, не. Не, имаше хора, с които... Очевидно ти си им казал, искам си им телевизорче, да е като къщичка или... Да, това с телевизорчето, да. Това за къщичката, това изникна по-късно. Преди беше па на една стойка, па по едно време беше между едни дървета. Те се променят декорите през годините. Аз все пак стоя от 13 години на ефир. Значи, кажи сега за тирантите. Кво? Робин Кафалиев с тирантите, Радко. Велико беше това. Това беше някъв... толкова емблематично. Так, толкова беше емблематично, беше супер. Един човек, с който съвсем в началото за кратко почнахме, подхвърли тази идея, защото и сега от новите предавания, които тръгнаха, непознатите от тогава за българската публика, то ходи изпокъсан нарочно, другия ходи супер баровец нарочно, третия да. Трябва да ти измисли нещо. Да, пробваме с... Червени тиранти. Да, пробваме с едни тиранти. И въпреки че аз не ми стоят много добре тиранти, ами ще сложим едни тиранти. Сложи тиранти, има нещо по-шантало. Викам, дай па сложим една папионка. Да, тиранти с папионка. Дали като... Забравих ми то и аз. Пиан гастарбайтер от второкласен американски. Има един американски такъв. Да. И се изпрасках така. Стана емблематично. И така, и го запазихме. Развихме. А вече като тръгна това по BTV, като имаше успехите, хората по улиците, как ти реагираха? Как ти казаха? Викаха ли ти? Както ти реагират на тебе и както реагират и на други хора. Ме ми викат, ей, тапанар. Не, също. Да? Не, чак тапанар. Опитвам се да ви дали ще кажеш нещо. Не, така не. Но ми радваха се хората. Бе. А на тебе беше ли ти приятно, че имаш формат, който е... Беше ми много странно. Много масов, защото че... изкара... Колко години е това? 13. 13 години. Странно ми беше. Де. Това е безкрайно много работа. Най-много на тая работа. В някакъв етап от живота ми намазваше сина ми. Айде бе. Защото аз ходих с него...
тогава поимах възможност да го изведа някъде. Той е мъничък. Да, да. По някакви площадки, по някакви ранотипа. Той не е най-агресивното дете на планетата. И като съберат повече дечурлига, той не може да се вреди ни на парзалка, ни на люлка. Значи той не е бил със сезал на кръста. Не. Звъжето. Да, но и той не е от най-кротки. Та, научил един номер. Аз се да отстрани някъде, сега се дърпам да пуша, че пуша за добро или лошо. Он е отива при децата и като не мога да се оправи, вика, а пък там е Робин Кафалиев. И кажи честно, че така го прави. Е там. Да, бе, да. Е там пуши. Ай, ще лапите. Но не се качи. Парзалката за него. Хитър е. Това е много хитро. Я ми кажи. Кажи ми за предаването за най-спешните животни на планетата. Откъде си имахте материали? Айде, сега има повечето, YouTube, има интернет. Ама, те не може имаш така. Да, не, за това ти казвам. Как събираш? Правихме едни договори, т.е. телевизията ги правеше, за доставка. Има едни банки, така наречени. По-голямата част от договорите бяха през едни калифорнийски, след това канадски банки за любителски видеа. Защото всъщност, по смисъл на закона, особено кога става въпрос за национален ефир, тези видеа трябва да се излъчват със съгласието на или на човека, който е в кадър, или на този, който ги е заснел. Да. И тия работи се плащат. Да. Не така, права, но да. Към Гьоторе. И тези банки са с уредени права. Тоест, направили си чудовищния труд да съберат правилни материали, да ги групират по някакъв критерий на модули. Те са групирани на модули, примерно само кучета, само котки, само падания, само мокрене, само звуци, само... на някакъв принцип. Да. И купуваш ги тия материали и така. Иначе отделно ние почнахме, нали, събирахме материали от България. Първо тогава обема на нещата снимани с камера, защото с телефон не ставаше. Беше относително нисък, защото не всеки имаше камера вкъщи. Освен това, всеки си идва в къвто си искаш формат. Беше с едни касети. Вие имахте изпращате ни ти пращаш, па после трябва върнеш касета, па това нещо трябва да се дигитализира. Страшна юргия, па на всичкото отгоре, честно казано, 3/4 от нещата не стават. Да. Това си ме смешно само за тех. Ми, да, защото виж колко смешно гледа моето куче. Ми, добре. Хем гледаш да не обидиш човека, защото той го прави с добро. Пипкава работа е. Много пипкаво и на практика от цяла година събиране може да събереш материал за две предавания. Е, не. Достатъчно наситени. Да. Защото това е ключа. Трябва да има динамика. Каквото и да правиш, трябва да има динамика. Трябва да има обем. Както забелязвате, голяма част от форматите, дори към днешна дата, ти тръгваш да правиш един формат. Ти каза сам, формати се купуват. Формата е предвиден за 12 епизода. Тук по икономически причини ти казвам, направете го 36, защото... Повечко реклами да има. И как да стане на 36? Да, той е написан и е направен така, че в динамиката си да е 12 епизода. Но влачи се. И така, да. Ма това не е проблем за българина. Той е свикнал да гледа и българско кино, в което има кадър на делва, 40 секунди, 50 секунди, после пейка, после облаците. Тук ние си обичаме всичко да върви много бавно. Трябва да има динамика. Еми, по принцип, зависи какво има. За такова нещо трябва да има динамика. Това е шоу. Защо стана и хора? Първо, защо започна само с идеята за животни? Защото първите неща, които взехме първите два сезона, бяха с животни. Тия модули, все едно. Да, модулите бяха. Те бяха на базата на един колега, който отдавна не работи. Един американец, който се занимаваше само с животински закачки. И правеше... Неговия номер беше, че... Той до някъде и нашия. Той във всяко действие на животинче... вплиташе човешка гледна точка. Да, ако ти си, примерно, да знам, гладен, да. Се прибереш къщи, ядеш е така, гледаш някой, който се омазва някаква маймуна или кученце или нещо такова. Това са първите мемета са едно.
И по-дългички са тия неща. Е, да. Не, не са като меметата, но да, пак да, има някакво така. И в един момент, викаш, трябва да влезнат и хората, защото реално смешните. Е, да, защото всъщност имаше и гледам, появяват се разни много готини неща. Има, има падания, прибивания, велики човек. Не само това, да. Мен това ми е много винаги смешно. Трябва, виж, за да има смях, като падне некой, му се смеш. Без значение дали е словесен или действен, без значение дали става въпрос за, да знам, за някой, който ти говори комедия монолог или за Роан Аткинсън, там мистер Бин, който да, една дума не казва, трябва да има разминаване между намерение и резултат. Ти искаш сега ми шибнеш един шамар, присягаш се, аз се дърпам, ти удреш микрофона, той се баря това, пада долу, прави късо съединение и тук става пожар. И да, това е смешка. Какво ще от Чарли Чаплин, дето неговите неща, това е. Това е основният принцип за постигане на смешен ефект. Стига да е достатъчно контрастно направен. Трябва да има разминаване между намерение и резултат. Да. Виж сега, днешно време в YouTube има много такива канали. И много успешни. Има, да. Да. Той ние си имаме канали. А не си се замислил за такова предаване, като това за най-спешни животни и хора? Защото аз си спомням, имаше един Рей Уилям Джонсън, Equals 3, скаше предаването. И той правеше точно това с клипчета от YouTube. Но след тебе. И когато го открих в YouTube, бях такъв, ей, ние това го имаме на български в BTV. Не съм много наясно как стоят нещата. Затова казах и в интрото, че ти си човек, който е направил първата YouTube продукция, просто бях в телевизията. Е, ба, говорим тук за България. Защото, да. Ма то нямаше YouTube, така че ти си го започнал и преди YouTube. И си е перфектно правен за YouTube. За радиото, 90 и някоя година, като почнах в радио, тогава имаше едно радио 99, после стана 99 контакти, после стана радио 1, това знаете го, то съществува и до днес. Да. Тега, почнах това радио по едно време, един голем мераклия, рекламаджия и звукар, и кът, страшна далавера уредих, сега от тук ще пуснат интернет. Викам, кой ще го правим това? Какво да го правим? Така, много неща мога се върши. Викам си, глупости. Ти може да работи това. Ми ще се научим. Викам, ти нормален ли стане? Да слагаме компютри тук. Малик, аз съм уредил компютър, бе. Ще сложим компютър, ще имаме интернет. И служиха го този интернет. Нищо. Началото му прави тогава. Нищо не му прави. Ти не знаеш, ти не с кого се върнеш. Да то няма и никога на другата страна. Еми, още, взето беше голема мъка така с този интернет. Още в радиото това. Да, да, да. Е, няколко години по-късно не беше така вече. Разбира се, той бил да се разви. Да. Но да, да имаш интернет, пък отсреща да никой друг да няма, то за какво ти е? Еми, да, получаваш, може да получаваш информация, ма то първо ти, докато влезеш в нещо, 90%, 99%. Да, ще взето беше през дайлъп. Да, да, тоест, ти набираш тонално, то се срива, батко, чука ти една сметка, дето после идва оне дете сослик на радиото и викаш и ви скола всичките. Щарите 6 седмици без пари. После търсили в интернет. Какво правите там и така нататък. Да, интернета за... Единствено по-бързо вървеше порното. Всичко останало не може. Всичко самото. Не, не, интернет беше забавен. Беше много забавен в топ. Да, да, тогава беше. Помниш? И като влезеш в интернет и даваше заето като ти звънат, защото беше през ADSL. Да, да. Да. Е, това вече беше по-късно. Да. Това телефон беше вече по... Тега, един левел нагоре. Да, това... Интернета. Забавна работа. Ето ти не си ли си замислил да направите такова предаване в интернет? Така или иначе, ти знаеш как се прави. И мога да направите хубаво. Мога да направиш и на френски. Преди години, виж, човек не може да прави всичко. Не, не може. Просто питам дали се замислил. Защото ти правиш много неща. Тайна. Е, така да е. Не ти ли интересен интернета в тази посока? Не, интересен ми е. Напротив, ние с... Пачов! Оп! Здравей! Стефчи, обеватко. Сме тръгнали в една посока, дай Боже да е успешна, но така или иначе ти знаеш, т.е. за всички е ясно, че хубаво нещо бяха животите, хубаво нещо беше бездрехи, форбояри, така. Кажи ми за бездрехи, кажи ми за бездрехи, защо? Ама, в крайна края ще не занимаваме с кетчове и... Знам, че има много хора, които вече са тръгнали в тая посока, но ние продължаваме да работим в тия посоки добре. Значи, без думи, BTV беше като скрита камера. Той без дрехи е скрита камера. Да, после. После. Да. После беше без дрехи, скрита да камера. С една дама го водеше. Прости, не си спомням. Това минут, не, така ли? Това е Таня Кожухарова от Ола минут, да. А, верно бе.
Еми, верно е. Да. Ема, сакто ми покажеш, се сещам. Иначе... Да. И как е даде тази концепция на телевизията? Какво ти казаха? Ей, супер, айде. Или какво? Чакай. Ако трябва да съм честен, беше обратното. Беше Алвард Парсънс. Така? Алан Парсънс. Дойде, Парсън, пардон. Другия е друг. Се върна от един пазар в Кан и вика, абе, намерил съм едно нещо за Робин. Айде, бе. Вика, това е само за него, защото тогава правихме без думи. Без думи, да. Та, беше средно и вече имаше и други скрити камери, не беше само това. И Маги правеше неща и така нататък. Да, даже и Коко Трендафил. И Коко, да. Коко имаше много сполучени работа. Коко много хубави работа, между другото. Да. Имаше и много шантави, но и много хубави. И там малко такова, да. Вика, намерил съм едно нещо за Робин. Вижте там с закона как ще го правим, иначе... Той си го хареса, иска да се направи. Имаше концепция за без думи. Да. Това. И той донесе връзката с той украино-канадец. Така ли? Той откъснък. Снимаше тия работи. И нищо сключи, телевизията сключи договор и ми го възложи. Просто защото аз тогава бях човека, който се занимаваше много години в тая телевизия с този тип шоу програми, смешки, пустоти, да. И така нататък, да. Просто всеки си е... И той си вика, вижте, аз имам продуцент за такива неща. Ето го. Так. Той е продуцент. Той е някой, който да... Продуцент е телевизията. Някой, който да ти го... Факто изпълнителен се едно. Да, изпълнителен продуцент. Някой да го осъществи. С минимум усилия и така. И така да, дойде. Аз си викам, ако това го е написал. И първите го, епизоди да. Дойдоха от Канада. След това в Канада това го спряха. Не защо, не заради проблеми с излъчването, а заради проблеми с заснемането. Заради закона за дребното хулиганство. Защото, е, да, той имаше такива ситуации. Защото, е, така де, то, ма то за да имаш аж, т.е. сега ти ако отидеш на бензиностанцията и тръгнете си по някой една чисто гола да, мадама е, и си извади от някой вложките си извади това за ти сипваше, да, общо взето ще се да. Ще шарди също. Общо взето това е изненадата. Да, да не, ма това е по закон за дребното хулиганство. Да. Е, да. Хулиганство. Да. И затова човека за известно време нямаше материали, след което откри държава, в която такъв закон няма. Това е Украйна. И той по неговата държава. Да, да, да.